А какво да кажем за гравитацията? Айнщайн теоризира за гравитацията, че съществува като последствие от изкривяване на пространството, причинено от неравномерното разпределение на масата на всеки обект. И точно тази сила ни държи залепени за Земята. Гравитацията е толкова силна, че има способността да придържа всички океани здраво прилепнали към Земята. Също така и да ги огъва около нашата въртяща се планета. Тя обаче не е достатъчно силна, за да попречи на птиците да летят в небето, да спре перата да се носят във въздуха и балоните да се издигат. Предполагам, че силата на гравитацията е избирателна. Колкото повече се вглеждах в космоса и физиката, толкова повече въпроси си задавах и знаех, че някой много по-умен от мен има отговорите. Само космосът ме очарова, исках да науча за биологията и географската природа на нашия свят. Колкото повече се задълбочавах в обучението си, толкова повече неща ме озадачаваха. Основно правило в биологията е, че живите клетки се състоят предимно от водород и въглерод, а водата се състои предимно от кислород и водород. Но биолозите откриха най-странните аномалии в полюсите на Земята, които озадачават дори и най-напредналите в тази област. Те откриха в леда на световните океани необичайно висок процент въглероден диоксид. На Земята има много вода, сняг и лед. Знаете ли какво ни разкрива тази аномалия? Разказва ни за голям световен пожар в историята на Земята, за който биолозите предполагат, че е унищожил 99% от световната биосфера. Това, което наистина ме озадачава, е тази цифра 99%. Това означава, че всичко живяло на Земята сега е 20 000 пъти по-малко по обем и биохимичната маса на всички живи същества е много по-малка, отколкото преди този огромен пожар. Чакайте малко, какво? Как са изглеждали живите същества преди този пожар? Няма съмнение, че бихме узнали повече от обширните научни изследвания на нашите полюси, но знаете ли, че Антарктида е единственият континент на Земята, който всъщност не принадлежи на никого? През 1959 г. световните нации подписаха договор с ООН, гарантирайки, че нито една страна няма да има претенции към Антарктика. Договорът забранява и регулира всяка глобална дейност на континента. Чакайте, бихте ли повторили още веднъж? Кога някоя нация се отказва от стремежа си да притежава и изследва каквато е била площ на Земята? Продължих да проучвам и въпросите изникваха един след друг. Някои неща просто нямаха смисъл за мен и изглеждаше така, че много части от по-големия пъзел липсват или просто нямат отговор за тях. Тогава се натъкнах на нещо толкова нелепо и абсурдно, не знаех дали да се смея или да се ядосвам. Запознайте се с обществото на плоската Земя. Група от хора с подобно мислене, които предполагат, че Земята всъщност не е сфера, намираща се в необятната и развиваща се Вселена, а плоска и неподвижна равнина.